Здравейте, приятели! Отново сте с Петър от DigiService. В днешното видео ще ви покажа как отстранявам дефект на обектив Nikkor 70-200VR2, втора версия на този обектив. Като проблемът е в зум секшена, да кажем накратко в зума. Оплакването на потребителя беше, че обектива има доста твърдо на моменти от движение на зума доста накъсано, което създава определено затруднение в движението в използването на зум функцията на този обектив и оттам неудобството в определени ситуации да бъде използван пълноценно. Какво мога да кажа повече за този обектив? Лично аз за втори път ремонтирам такъв обектив. Този път е с различен дефект. Първият път беше дефект е свързан с стабилизацията на такъв модел. Тогава ремонтът беше успешен, както и в този случай, разбира се, успяхме да отстраним проблема на обектива. Малко подробности още за този обектив. Действително това е един от най-добрите обективи на Nikon. Произвежда някога, разбира се, втора версия на доста известния 70-200, който се произвеждаше до 2009 година, този вече се произвежда, мисля, че до 2014-2015 година. Не мога да твърда с точност, но така или иначе обективът е направен буквално, мога да се израза последния начин, перфектно. И за сервиз, и за настройки, абсолютно е мислено във всякакъв аспект този обектив да бъде просто перфектен. Това, което ще видите след мъничко, премахваме, не знам как да го кажа, знам го на английски името, но ще премахнем така наречения трипод стенд, който съответно сега ще видите как се разглобява. Маха се тези 4 винта, които са с матрична резба. Под тях се намира един отвор, който след малко ще го видите. През него ще развием 2 винта с 2 ролера пластмасови, които отверката падна. Разбира се, има и такива моменти. Да, камерата вече фокусира. Има, ето го, този отвор вече се вижда, даже дори маничко се вижда винта, който трябва да бъде развит. Значи 3 са винтовете, разположени на 120 градуса с пластмасови ролери, които държат този трипод стенд да не се разглобява и да се движи свободно там, където е поставен. Ще използваме магнит, който да ни помогне да измъкнем винтовете. Характерно за този обектив е, че както в мои предишни видеа, тук използвам също доста нещадено материал, направен от доста масивен магнезиев корпус. Има някои от елементи, които са алуминиеви, специално върша част от магнези. Видно е, че тези, които познават предишната версия на този обектив, тази версия са подобрени доста от възможностите, които има самия обектив и изобщо доста от нещата са направени с много подобрения. В конкретния случай потребителят е изпитал, както на много обективи, не само на Tamron, Canon, на Nikon също в случая е изпитал неудобството, че гумата, която е за зум или за фокус, в случая е зум гумата, просто се разтяга дали от температура, дали от излагане на обектива на висока температура, дали от прекомерното използване на обектива, но факт е, че гумите се разтягат и губят своята еластичност, а и оттам нуждата от това да бъдат
пристягани по някакъв начин към корпуса на обектива. В случая потребител използва изолирбант, но това няма никакво значение. В видеото няма да се види накрая точно как подменяме гумата, но гума, използвали сме чисто нова гума, която да замести тази, която видяхте в преди малко в случай. В момента разглавяме зум секшена, премахаме конектора. След маличко ще го премахнем конектора, който връзва превключвателите на ръчен и автоматичен фокус. Няколко степени има на стабилизация този обектив, както и негови други аналози на други марки. Използване дабл тейп, двойно лепяща лепенка, която в случая не намерихме за нужно да я подменим. Махаме зум гумата, ясно, че е доста разтеглена. За маличко се видява в кадър и контакт борда, за който са закачени двата лентови кабла, които трябва да разкачим предварително, преди да разгубим задния rear mass barrel. В момента виждате демонтаж на така наречения zoom brush. В други видеа сте забелязали при Tamron, тук е по същия начин и при Nikon, и при всички обективи съвремени. Този brush трябва да го има, това гребенче. Трябва да го има задължително, за да дава информация посредством лентовите кабели към мейнборда на обектива и оттам към тялото, на какво положение се намира обектива. Като милиметри в случая имаме диапазон 70-200 мм. Още един отвор има, който е за... Сега ще бъдете седмъничко. Този отвор по същия начин е залепен и защитен. Това е за настройка на фокус бръша, фокус гребенчето. Ние реално там няма да... Днес няма да пипам изобщо. Така че там не развиваме и не махаме нищо. Окей. Махнате вече задния rear mask barrel. В момента виждате така наречения 3G lens, който също няма да бъде разглобяван в днешното видео. Следва демонтаж на зум гривната. Трябва да се развият. Ето го самия механизъм. Всъщност там беше проблема на този обектив. Трябва да разверим тази, да развием тази част от обектива, как ще видите отгоре, след маничко. Трябва да развием, за да можем да демонтираме и зум левъра. Това е което се вижда федър план в момента. Тук имаме два винта, които с момента развиваме. Единия, който държи зум левъра, ще развием и след маничко и втория, за да го освободим. Сигурен съм, че за по-наблюдателните от вас вече е ясно, че и е видимо, че обективът е направен много масивно, много здраво. Всеки един елемент има своето място. Всички винтове са с матрична резба, което означава, че се държи много, да няма никакви отклонения, да бъде всичко стегнато здраво. Не е използвано лепило, което лепи винтовете. За мен е доста странно, но би така са преценили. Конструкторите на този обектив действително няма никакви лепила, които се използват в голяма част от обективите и на, не само на Nikon, на Tamron и на Canon, но в този случай нямаме такъв. Нямаме такива лепила. Развиваме винтовете, които са отгоре, те са също с матрична резба. Абсолютно еднакви са по дължина и по размер с тези, които държаха rear mass barrel в това видео преди маничко. Се видя ясно, че винтовете са... На видеото няма как да се види, но се вижда, че са с еднакъв размер. Окей, махаме тази част. И сега вече сме окей да премахнем и зум гривната. Така, зум гривната е премахната. Ето го зум левъра. Тук имаше едно леко заяждане, ще използвам този израз, едно леко задържане на самия зум механизъм при движението на ръка, което показва се, че има някакво затруднение след инспекция от наша страна. Разбира се, няма да влизаме в подробности чак толкова. Видяхме, че има нужда от почистване и смазване с техническа смазка, която, разбира се, пропускаме видеото. В момента виждате, се почиства
тази част от обектива, тази повърхност, която след проверка от наша страна установихме, че има някаква лепкава повърхност, а не трябва да бъде така. И това е една от причините този обектив да няма плавно движение на зума от 70 към 200 мм обратно. Разбира се, използваме технически спирт, в някои от случаите се използват и други видове очистващи течности, но в случай използваме спирта като така най-бързо и най-точно. Разбира се, след това се почиства и с вода, и не на чешмата, разбира се, като по този начин се убира и най-малките остатъци от спирта, които ги има по тази повърхност, която виждате в момента, когато се почиства. Интересното за тези, които им е интересно, мога да споделя моя личен опит, че тези обективи, този модел 70-200, имат доста елементарна конструкция. Мога да го кажа буквално с един израз. Мислено е този, който е създавал този обектив, конструктора на този обектив, е мислил, че този обектив трябва да и да има възможност да се ремонтира. Значи допуските при сгубяване са толкова минимални, че буквално направо съм възхитен. Сега, както е видно, обективът няма много резервни части по него, които да се подменят, но поне от моя скромен опит с този модел обектив, мога да кажа, че единствените дефекти, които показват като дефекти тези обективи, са заради масивната си конструкция, показват повече механични дефекти, като да речем винтове, които се развиват от по-така сериозно употреба, или пък съответно има смазки на определени места, които се разтичат от това, че да речем обективът е оставен на сериозна слънчева светлина и или в багажника, както знам, че го правите доста, правят го доста от фотографите, но разбира се, това човек веднъж като, ще използвам израза, човек веднъж като се опари и после вече почва да съблюдава и за тези моменти. Вижда се на видеото, започвам обратния процес на сгубяване на обектива. Разбира се, всеки един елемент се почиства, където има места за смазка, се слагат специални смазки, които вършат своята работа. Разбира се, всеки един елемент, като бъде поставен на своето място, бива проверяван дали се движи както би трябвало да бъде, дали има затруднения, дали всичко е наред. В случай проверяваме чисто механически дали се движи зум гривната, изпълнява своята функция. Така. Този елемент е алуминиев, както казах, на него се захваща Rare Mask Barrel, в който се намират и 3G и 4G Lens, където пък се намира и стабилизацията на този обектив. Сгубяваме, разбира се, винтовете, както казах, абсолютно еднакви са като размери, дължина и милиметри с тези, които се захваща Rare Mask Barrel. Всъщност това са винтовете, които се завиват и от вътрешната част, както виждате в момента, и тези, които се завиват по периферията на този елемент. В случая, още докато гледате завиването на винтовете, не използваме, както споменах преди малко, лепила, които залепваме тези винтове, просто се притягат. Не сме чак до такава степен задължени да ги завиваме на кръс или по някакъв ред, както при автомобилите, да речем, при ремонтите на двигателите на автомобилите, но все пак трябва да бъдат стегнати с определена сила и съответно да бъдат притегнати допълнително, за да е сигурно, че тази част няма да има никаква, няма да мърда, да го кажа така. Притягаме винтовете, както казах.
съжаление камерата не може да види това какво се случва. Разположен е най-отгоре, като за мен лично това е най-добрият гол, в който може да се види какво се случва и какво правим ние в нашия сервис. Окей. В момента се вижда как се поставя Рерът Мазбарева. Просто правим само пробно да видим дали всичко е наред, дали сме сгубили, дали сме пропуснали самото движение на зум гривната. Така, вече е сгубена. И както казах, винтовете са едни и същи, завиват се на местата си. Пак се проверяват, притягат се съд мъничко, ще видите и там. Нищо кой знае какво, разбира се. В повечето случаи при тези сериозни обективи е жаргонни израз, лошеска работа, завиване, отвиване на винтове. Следва да видите след малко изгубяване на байонета и най-вече отделям време и внимание във всички видеа, които ремонтирам обективи. Се вижда, че отделям доста време за настройката на зум бръша, зум гребенчето, защото там е доста тънка самата настройка и трябва да бъде много прецизна, за да не се налага да се разгубява от обектива. Да, в случаите, в които настройваме зум гребенчето, нямаме кой знае колко разгубяване, дори да не сме го направили абсолютно точно, но все пак човек, който има желание да се занимава с такъв тип дейности и работа, трябва да отделя повече внимание, за да не губи повече, за да не губи много време след това да разгубява наново и да го прави, да прави самата настройка. Но тук няма специфика в настройката на блендата, няма както в обективи на Tamron и някои обективи на Nikon също настройка на начална позиция на блендата. Тук просто всичко е направено, както казах самото начало на видеото, всичко е направено много точно, много прецизно и реално ако всичко разгубите и го маркирате по начин, по който за вас удобен, така че след това да можете лесно да сгубите, без да търсите къде е било мястото ми и как е било разположено, няма да има проблем да се справите. Завивам обратно фиксиращите винтове, които са с пластмасовите ролери, които държат зум стенда, трипод стенда, за да не се измъква и да се движи свободно и да бъде поставен в каквато и да е позиция. И заключвам с фиксиращия болт, който се вижда отстрани отляво. Още се вижда тук е отвора, който са двата лентови кабела за стабилизацията, които се малко ще заключим в техните конектори, в техните уплузи, кажем така. Пристягаме въпросните винтове с ролерите, които държат трипод стенда, пластината, която затваря отвора, на която се завива плочката на статива или каквото имате и сте решили да използвате. Също доста здрава, масивна, без никакви проблеми се монтира обратно. Няма нещо специфично, не може да объркате положението, абсолютно едно и по начина, по който разгубявате и сгубявате по същия начин, няма разлика. Винтовете не може да ги объркате, което е чудесно. Просто тези 4 винта са си тези 4 винта. Сега ще сложим в едно положение, в което е удобно. Така. И ще заключим основата за зум, за трипод стенд, извинявайте, с контриращия винт. Проверяваме пак отново дали се движи плавно. Вече се движи много плавно и безпроблемно, разбира се, след
нашата намеса. Zoom механизм работи доста добре или работи много добре, така както би трябвало да работи. Това е един колор, който закрива обектива отзад и държи здраво контактборда там, където контактува обектива с тялото, към което е закачен. Няма как да го бъркат и тук по същия начин няколко винта са, които два винта захващат контактборда. Борда мисля, че три захващат декоративната маска отзад. Имат си определени места, няма как да бъде сбъркано, въпреки всичко. Желателно е да проверите дали всичко си е на мястото, преди да ги стегнете здраво с винтовете, за да може да си подсигурите, да сте сигурни, че връзката на обектива с тялото няма да има проблем. И оттам да използвате пълноценно този обектив. Завиват се винтовете. По същия начин, пак казвам, тук няма как да бъркате тези винтове. Те са определена дължина, определена. Едните са с матрична, другите са с обикновена резба. Заключваме конекторите на стабилизацията. Ето е единия. Проверява се. Ето е втория. След мъничко ще поставим и switchboard, или така да го нарека, превключващата платка, на която са монтирани превключвателите за различните режими, при които може да се използва този обектив. Така, заключени са, всичко би трябвало да бъде наред. Ето го отворят, вижда се за фокус. Настройката на фокус гребенчето, там не сме пипали, просто само проверяваме дали първоначалната позиция е там, където трябва да бъде, за да сме сигурни, че няма да разглавяме. Ето го борда. С три превключвател е. Както казах в началото, има двойна лепяща лепенка. Тя е окей, няма да я сменяме. Ще си остане както в момента си е. Така, включваме. Поставяме и с два винта монтираме. След маличко идва и момента, в който ще видите монтажа на Zoom гребенчето, което при този обектив е с, за разлика от другите обективи, които виждате в моя YouTube канал на Tamron, тук е с допълнителна пластина, която държи по-здрави и стабилно Zoom гребенчето. При Tamron това нещо няма, необяснимо за мен защо. Аз лично също съм привърженик на по-здравата и стабилна връзка, защото тя подсигурява безпроблемна работа. Малко подробности, този Zoom гребен не играе кой знае каква роля при използването на обектива. Казвам го съвсем отговорно. Действително има някои обективи, които взимат информация от него, за да смятат и за да определят допълнително, да правят допълнителни корекции на фокуса, но аз лично не мога да кажа, че това нещо е от кой знае какво значение конкретно при този обектив. По-скоро той играе важна и основна роля при работата с светкавици, с и действително с ако използвате други допълнителни устройства към фотоапарата, които се ръководят от разстоянието на или от положението на обектива, където там, където се намира. Да, ето вижда се тук вече в по-близък план. Съвсем лекичко отвиваме винтовете, за да може да е свободен самия гребен. Има си един маркер, който трябва да бъде спазен и да бъде зум гребена поставен на това положение. Да, вижда се, вече сме на
точното положение, проверява се съвсем плавно работата му в целия диапазон от 70 до 200 мм и се гледа и крайната точка. Да, тук се вижда съвсем маничко има нужда от корекция, но разбира се, тази корекция е направена и обективът е завършен. Ремонта на този обектив можем да кажем, че с приключването на това действие е завършено успешно. Нещата, които са важни за притежателите на тези обективи са, че трябва действително да внимавате с използването на обектива в различни или да кажем неблагоприятни атмосферни условия, слънце, влага, вода, но като цяло този обектив наистина е много добър и си заслужава всеки един лев даден за него. След маличко приключваме с тази част. Ами приятели, това беше от мен. Аз се радвам отново, че има възможността да споделя с вас моите видеоклипове и ще се радвам да се абонирате за нашия YouTube канал и да следите всички нови неща, които споделяме в него. Благодаря ви!